Здравейте, приятели на newbg.com, аз съм Виктор и днес сме на годишният семинар на фирма Фора 62. Управителите на Фора 62, Юлиана и Валентин Димови, посрещнаха над 120 гости в Старосел. На семинара откриха техните дъщери Димитрина и Пламена. Сега ще влезем в залата, където Валентин Димов, управител на фирмата, ще представи дейността и перспективите за 2019 година. Основната дейност на фирма Фора 62, както знаете, е търговия с препарати за растителна защита, семена и торове в областта на селското стопанство и консултация. Новото за 2019 година е, че фирмата взе решение да надгради познанията и предложенията във връзка с храненето на основно на растенията и в частност пшеницата. Консултациите, които дават на своите клиенти, отличават фирма Фора от другите фирми, търговци на торове, препарати и семена. И именно там се крие една от основните причини за успеха. Не търсим клиенти на всяка цена и разширяване на количество на клиенти, увеличаването на техния брой, а търсим клиенти, с които работим дългосрочно, с клиенти, с които си имаме доверие и които заедно решаваме въпросите. Ние сме винаги близко до тях при вземането на важните решения относно семената за посев, относно растително-защитните мероприятия и след това при прибирането на реколтата анализираме резултатите. Успехът на фирмата, според управителите, се дължи и на внедряването на високотехнологичните решения за растителна защита на мултинационалните компании, които те представляват. Тази близка връзка с земеделските производители, която поддържаме от години, смятаме, че в основата на нашия успех и успеха на нашите земеделци, тяхните икономически показатели постоянно се повишават. От 2018 година фирма Флора има модерно оборудвана зърнобаза, която се намира в агрокомплекса им между селата Труд и граф Игнатиево. Целта на нашата фирма, нашите клиенти да имат по-голяма рентабилност. А това може да се случи само когато имате постоянна близка връзка между клиент и доставчик и лоялност и доверие.